Здравейте! Вие сте с Joycast, предаването за истински преживелищни истории и опит. Аз съм Радост Костова и днес поставям темата за констелациите. Една добре вече позната тема, която вълнува много хора. Именно онези, които ги боли гърба, и всъщност това се оказва, че е болката на тяхната прабаба. Или всички онези, които някак си имат здрава шкурка, в личен или в професионален план, и това пак се оказва по един или друг начин нещо свързано, онази невидима нишка, която си носим от поколение назад. Има много хора, които практикуват и преподават констелации, но много малко от тях, поне това е моето мнение, че смисъл го живеят истински. И същият момент на мен лично днешния гост ме е спечелила именно с това, че освен, че е прецизна, постоянна и абсолютно изпипва всеки детайл. И това някак си носи спокойствие на хората, които работят с нея. Тя е млада, доста млада, но всъщност нейната възраст за всички тези години, които е била в това превъплъщение на планетата Земя, е свършила доста работа. Била е учител, паралелно с това учи в Англия, паралелно с това учи и 4 години в школата на Берт Хелингер и още по-паралелно с това работи върху себе си, отработва своите травми и полага основите на един стабилен, интуитивен и помагащ бизнес за нас, хората. С огромно вълнение ви представям Джулиет Атанасова. Джули, добре дошла! Много благодаря за поканата, добре заварила. Приязни сме, идваме директно от сватбата на Джули и нейният прекрасен съпруг. Направихме и случихме едно много хубаво събитие и на живо. Обаче цялата тази хубава, как да кажа, една такава чудна плетеница от суматоха и много емоции и много хубав преживелищен опит, констелациите като една невидима нишка продължаваха да ни следват през цялото време. Хората, дори тези, които вече не бяха чували, вече знаят. Все повече се говори по темата. Но нека да го чуем от теб. Що е то констелация и на кого реално служи? Констелация, самата дума означава съзвездие. Когато е в контекста на семейна констелация, означава всяка една звездичка или по-точно всеки един член на семейството в динамика с останалите членове на семейството създава една обща констелация. Тоест имаме дадена ситуация, майка, баща, дете и това е една малка констелация. Тук може да изследваме динамиките между майката, бащата, детето, какво се случва, дали са на мястото си и дали нещата текат по правилния начин. Тоест тази нишка дали минава през всички и достига по най-добрия начин при детето и съответно от детето напред към неговия живот. Ти си специалист и по родова, и по семейна, родова и бизнес констелация. Точно така. Тоест можеш да помагаш в различни сфери от живота на хората. Да. Кои са най-честите тревоги, с които те стигат до теб? Най-честата тема, която е поставяна, или най-честите теми, които са поставени, това е за парите, за изобилието, реализацията също, мисията на хората и след това вече са партньорските взаимоотношения и не на последно място, но друга важна тема е и здравето, защото констелациите могат да разгледат и здравословното състояние на даден човек и да подпомогнат в тази посока. Добре, можем ли, много често казват, какво точно правите на тези констелации? Знам, че е много трудно с думи да се опише, плюс естествено конфиденциалността е изключително важно значение във всичко, целият този процес, защото често човек си съблича душата. Можем ли някак си чисто описателно да назовем
Може би е хубаво да дадем като показател, ако не знаете, що е това констелация, гледайте Маслиново дърво, има и първи и втори сезон, все нещо да се започне от някъде. Но чисто твоето описание, как би представила, какво се случва, какво преживява, дай някак си обличи в думи този процес. Ами, в годините и опитността ми в това да обясна какво е. Винаги се заплитам накрая и хората остават с повече въпроси, отколкото отговори. Но все пак констелацията ни помага да разрешим наш личен казус. Най-често те са популярни в групи, т.е. хората, които участват в нашата констелация, т.е. ако ние поставяме лична тема, участниците в групата ни помагат ние да разрешим нашия казус, като те са представители или заместители на членовете на нашето семейство. Тоест, хората често се питат, ама аз трябва да дойда с семейството ми на такава семейна констелация. Казвам, не. Трябва да дойдеш сам с осъзнатост, че има някакъв казус и съответно да си готов да видиш нещата такива каквито са. С помощта на групата, представителите, те започват да усещат чувства, емоции, да разкриват динамики, които ние всъщност вътрешно знаем. Но някакси така, като излезат на повърхността, ние още повече стават ни още по-ясни. И след като видим тази динамика, ние трябва нещо да раздвижим. Тоест имаме нужда от така нареченото движение и разрешение за нас самите, за да ни улекне по някакъв начин, чисто емоционално да кажем. И тогава идва гешталта. Гешталта означава чрез думи да разрешим нещо, което ние не сме довършили. Тоест искали сме някога да кажем на нашата майка нещо. Например, в нашата българска култура много рядко се казва обичам те и това нещо остава в нас и то кънти в нашето тяло и често, да кажем, неизразената любов към родителите ни идва с мигрена, нали, или с главоболие. И когато поставим констелацията и, примерно, представителя на човека с тема казва, вижда майка ми, но толкова много ме боли главата, че просто не мога да си събера мислите. И казвам, значи тук трябва да кажем, мамо, обичам те. И когато казваме това, сякаш то изглежда с магическа пръчка, но не е точно така. И хората казват, тя мина ми главата, вече не ме боли. И по този начин ние нареждаме така наречените семейни закони, или те са дори квантови закони. И енергията започва да тече по един правилен начин към нас, по един добър начин и ние може да живеем живота си свободно от мигрена, от болка в гърба и така нататък. Много често, когато имаме проблем, каквото и да правиме, избираме, все едно проблема идва или от майката, или от бащата. Много често работим с майката и с бащата. Горките родители. Да, много често така се случва, защото те са хората, от които ние сме взели изключително много и те са точно вратата, те са портата, през която минава енергията от целият род назад. Ако ние сме отгледани от баба и дядо и сме видяли повече от тях като поведенчески модел и така нататък, всъщност тогава може да работим и с тях, но в никакъв случай те не могат да заместят родителите, защото родителите са единствени. Нали? Това са хората, които са абсолютно незаменими в нашия живот и за това отиваме там. Но когато работим с родителите, ти имаш много хубаво обяснение, сега ще моля да ми го пресъздадеш. Тоест, ние не работим против родителите, не работим срещу родителите. Да. Значи, когато работим с родителите, не е срещу тях или колко лоши са те и колко недобре са се справили с родителството, а всъщност ние работиме с моделите, с нещата и посланията, които ние сме получили от тях. Тоест, едно малко дете какви изводи може да си направи, какви неща може да си сътвори в главата, защото няма достатъчно ресурси и знания и всичко е много първично. Тоест,
дадено поведение на родителя за детето означава обичат ме, не ме обичат, ще ме изоставят, няма да ме изоставят. Аз трябва да направя всичко възможно, за да се предпазя от нещо лошо да ми се случи, защото реално липсата на родител за едно дете е равно на смърт. Нали? То се страхува, че ако няма този родител, защото той е зависимо, нали, от грижата, от нали, буквално да бъде нахранено, да му се даде вода и всички тези първични неща, които имаме нужда. И затова детето си прави едни изводи, където те са много сурови, така да се каже. Но за съжаление това нещо остава с нас. И вече ние може да сме на 30, на 40 и ние все още да сме с тази перспектива към родителите. И затова всъщност ние отработваме точно тази наша проекция, така ако мога да кажа, една по-нова дума. Точно това, което ние сме взели като извод от това малко дете, но ние вече не сме това малко дете. Ние вече сме големия човек с ресурсите, с знанията, с възможностите да разберем ситуациите, нещата и да снемем претенциите към родителите, защото те са просто хора. И много често хората ме питат, ама ти как знаеш, че моите родители ме обичат? Човек, ако има адекватен партньор до себе си, ако има хубави колеги, ако има добри приятели, които го обичат, помагат му и така нататък, казвам, значи първо родителите за едно дете са целият свят. Тоест, това нещо, което ние може да не сме го директно получили, да сме си дали извода, че сме обичани, но после то ни се рефлектира в живота точно чрез хората, които са в него. И по този начин ние знаем, че всъщност родителите ни са ни обичали. Може би не по начина, по който сме имали нужда, защото и те са имали техните проблеми, но със сигурност сме получили любов. Много хубаво казано. Много често хората, които идват при теб, всъщност най-често идват жените. И те се опитват да помогнат първо на децата, на мъжете, на други важни, значими хора за тях в живота. Ако една жена дойде и каже, искам да помогна на някой близък, в смисъл, какво трябва да направи? Може ли да се работи от позицията на някой друг? Ами, по принцип, тогава се опитвам да питам човека всъщност какъв е неговия казус, т.е. тази дама, защо иска да помогне точно на този човек. Много често виждаме, че в дамата с казус, съответно тя иска да спаси, да кажем, в партньора си, вижда баща си, който не е могла да спаси и тя се отправя към него, за да пресъздаде тази опитност наново и сякаш да удовлетвори това желание за спасение, нали, към бащата, съответно към партньора. Обаче винаги се връщаме към това да гледаме първо себе си, т.е. какви са нашите неразрешени неща, защо толкова много искаме да помагаме, защо толкова много искаме да спасяваме другите, защото много често спасяването на другите всъщност е едно разсейване от това да погледнем нашите проблеми и болки на душата. Какви са качествата на констелатора? Какво трябва да има да може един добър констелатор? Има толкова много в днешно време. Как един обикновен човек да разпознае, че този констелатор е негов? Аз лично, смисъл за мен е много важно констелатора да е смел, да е категоричен, да има огромна доза смелост в целия процес. Абсолютно. Съответно да е ерудиран, постоянен, да виждаш, че този човек прави изцяло това в тази сфера. Не го прави и от това малко и онова, и между другото и вмъква и констелации. Може би пък констелациите са хубав метод, в който да си го имплементираме в ежедневието и да си го ползваме. Какво е твоето обяснение? Кой е добрият констелатор? Мога да говоря чисто от моята гледна точка. Разбира се. И това, което съм усвоила за себе си. За мен констелациите, аз не избрах метода. Метода избра мен. Това беше нещото, което осъзнах във втората година от обучението ми и честно казано доста ме разтърси, защото някакси вътрешно го знаех, но не си го признавах. Изведнъж се оказва, че този метод е изключително добър и работещ и става някакъв бум между холистичните терапевти, така че
Нали, това за мен не беше нещо, което бих предположила, че ще стане. Просто на мен метода изключително много ми хареса и се оказа, че датира от 92 година, когато нали, аз съм родена. И някакси това го взех като едно послание, че всъщност съм абсолютно на правилния път. Добрият констелатор по-скоро трябва да го усеща като призвание и да бъде в ресурс. Тоест, много често, нали сега, да отваряйки темата за егото, знаем, че там може много неща да се кажат, но е много важно да поставяме, да знаем докъде ние може да помогнем и докъде е отговорността на клиента. Защото ако ние изцяло смятаме, аз ще ти оправя живота, аз ще ти разреша казуса и така нататък, това не е ресурсна позиция. Това е егоцентрична позиция. Тоест, нали, аз искам да си нахраня егото, да се удовлетворя за нещо или да спася чрез клиента някой назад. И тогава ние също да се детачнем, да се отделим от резултата на клиента. Тоест, това не е наше притежание и не е наша отговорност като професионалисти. И оттам нататък вече има много личностни качества, които е нужно човек да усвои в живота си. И бих казала, че това да бъдеш такъв професионалист, това е път, това не е нещо, което аз имам този пакет, готова съм сега, перфектна съм и моя живот е перфектен и сега аз ще мога да помагам на другите. Не е така. Аз до ден днешен вече почти 9 години практикувам. Аз имам супервизия, работя с моите учители все още. Нали, когато има някакъв личен казус или било казус с клиент, аз съм при тях. Нали, или пиша имейл, или се обаждам. Нали, не се оставям така, че едва ли не завършила съм моите обучения, приключва се до там, знам всичко. Абсолютно не е така. С всеки един клиент научавам нещо ново и всъщност това е нещото, което на мен изключително много ми харесва в работата, защото така помагам и на себе си съответно. Така че за мен е комбинация от качества, от неща, които е нужно ние да продължим да правим, постоянство, нали, и наистина желание и страст и това да го чувстваш като призвание, защото често се случва човек да работи по една и съща тема няколко пъти. Тогава това в някои хора това буди един вид недоверие. Други осъзнават, че това е пласт и всеки път влизаме по-дълбоко и по-дълбоко в този пласт. Доколко констелацията обяснява това? Възможно ли е, окей ли е да се работи по една и съща тема няколко пъти? Всъщност, когато разглеждаме родовата система на даден човек, виждаме, че в родовата система на неговата майка и неговия баща, всъщност, за да може да стане дете, родовите системи, те трябва да се огледат една в друга по травми. Тоест, в единия род има дадена травма, в другия род има същата травма. Или по същия начин да са преминати дадени трудности или изпитания. Може фактологично да не съвпадат нещата 100%, но всъщност в крайна сметка резултата и хората как се чувстват и как са преминали през дадено нещо да е по един и същи начин. И тогава всъщност всеки един човек в живота му има по една или максимум две теми, които си отработва, защото реално ако има много различни травми в единия род и много различни травми в другия род, детето ще бъде изключително натоварено. Тоест, нали, за това се получава така, че ние имаме една или две теми, които често, нали, ни се налага да поставяме, да, разкриват се пласт след пласт, но също е и въпрос на нашата душа. Нали? Вече тук капацитета на душата, какво е дошла на тази земя, докъде да стигне и колко да отработи нещата, защото има хора, които нещата много лесно се разрешават след една констелация, на следващия ден, дори на деня, нали? Дори след един месец. Има хора, които след 2 години някакси много малко са се разрешили нещата. Те са, нали, пак идват със същата тема, нали, тежестта, която има с цялото това нещо. Просто за някои хора пътя е малко по-дълъг.
Така че аз обичам да казвам, че не трябва да се сравняваме с другите, а да си гледаме точно в нашата си съдба, в нашите си способности и просто да се развиваме от тази гледна точка. Да, всеки си има негов път. Абсолютно. Да. Школата на Берт Хелингер, доста популярна. Ти защо избра нея? Ами, аз имах честта да бъда и в френската школа. Те са 3 основни школи в света, които работят. Едната е италианска, френска и немска. Първо реших да отида в френската. Може би така реших и защото и моето име е така френско. Минах един модул там, но някак си нещо в мен не резонираше на 100%. Беше интересно, разбира се, и след това реших да остана с школата на Берт Хелингер, тъй като прочетох така доста книги и разликата е, че в френската школа, това е моя извод, че има прекалено стриктни правила, които всъщност не ти позволяват ти да развиваш собствената ти интуиция. Докато в школата на Берт Хелингер, там наистина те центрират по такъв начин, че да може ти да работиш наистина от дъното на душата ти, на интуицията ти и просто да може да ги усещаш нещата истински. И има правила, разбира се, които трябва да се спазват изключително стриктно, но по някакъв много интересен начин те са толкова близки до нас, ние ги знаем тези правила и просто в момента, в който ти се настроиш в тази посока и започваш много лесно да виждаш нещата при другите хора и много лесно да спазваш правилата, които са около самата концепция на метода. Следвайки тези правила и твоята интуиция, кога е добре да се прави индивидуална констелация, кога е добре да бъдат в групов формат разрешавани казусите? Ами, то е много индивидуално, но понякога, ако има много емоционален заряд, сещам се за един случай за загуба на баща в ранна детска възраст, дамата просто имаше изключително много емоционален заряд в момента, в който се поставя групова констелация, емоциите, които излизаха от нея, мъката и тъгата, просто те са прекалено много са за групата да ги поеме. И ние трябва да, като професионалист, трябва да сме сигурни, че създаваме един безопасен контейнер, емоционален, за да не се получават дискомфортни ситуации за участниците. Съответно, в този случай бих препоръчала да се мине малко повече индивидуална работа, за да може този емоционален заряд да намалее. И тогава вече да поставиме такава групова констелация, където нещата те изглеждат много истински, много живи. До такива детайли, че хората споделят, когато избират даден представител, думите, които човека използва, са същите като на бащата, движенията, че дори когато имаме физическо докосване, примерно можеш да прегърнеш баща си, се оказва, че този човек мирише по същия начин като бащата. До такива дребни детайли се стигат нещата и то е толкова истинско и нашата психика и мозъка толкова добре усвоява метода, защото работи чрез образите. Тоест, веднъж ние, когато сме видяли дадена ситуация и сме видяли нещо различно, което може да се случи, че нещо различно е възможно да се случи, а не е само това травматично състояние, което ние сме видяли и то е застинало в нас, всъщност няма вече връщане назад, защото хората казват, ама резултата ще остане ли? Гаранция, че ще остане. Няма как да се върнеш назад в предишното ти състояние, предишната ти емоция, предишната ти болка, просто защото вече е видяно и от тук нататък мозъка се чувства по-свободен. И не само мозъка, емоционалното, душата и така нататък. Много интересно е преплитането това между физически, духовен, енергиен свят. Просто се вижда и се усеща. И наистина може да се усети и разбере само от едни участници. Абсолютно. Трудно е да се обличат в думи тези процеси. Много искам да уточниме за онези изключени хора от родовата система. Много често било от срам, било по някакъв друг повод. Буквално, дори те са живи и въпреки всичко не се говори за тях. Все едно не съществуват. Например, алкохолик в рода и край до там. В смисъл, то е все едно черното петно не се споменава, не се кани по празници и където. Да.
Как го обясняваш ти? Ами това е... по този начин нарушаваме един от законите на констелациите, който е за принадлежността. Никой човек, който нали, е кръвно свързан с нашия род, той не може да бъде изключен от рода по какъвто и да било начин, колкото и да се опитват другите хора. Дали било, че изпитват срам или че не говорят за него, той принадлежи. Той има право да принадлежи. Но много често, особено пък хора, които са си отишли много рано от, така, да кажем, са си отишли много рано, всъщност не се говори за тях или по някакъв начин те са забравени. Това създава дисбаланс в цялата родова система и някой от живите потомци всъщност може да преповтори тежката съдба на този човек, за да може да се вкара този баланс. Така че за това дори да има трудна и тежка история и съдба някой човек е окей да се разкаже на децата, може би по един малко по-приказен начин, но да се знае за този човек, отколкото да не се говори за него или да остане в тайна. Много често остават в тайна и загубените деца, за които не се говори или знаем на нашите баби и прабаби, те са били по 10-12 деца, обаче нали, 5-6 са си отишли и в крайна сметка не се говори за тях, говори се само за тези, които са останали. И това нещо може да рефлектира върху емоционалното състояние на потомците. Не се сещам откъде съм го чула, но знам, че именно на тези хора, примерно, които са буквално са срама и позорът на определен род, буквално трябва да сме им благодарни изключително, защото те вземат едва ли не всички негативни нишки и изживяват целият този негативен товар. Да, точно така. Нали, това са хора не само с нали, зависимости или примерно са направили нещо криминално или нещо такова. Това също могат да са хора и с психични заболявания. Те наистина са се натоварили доброволно с една тежка съдба, за да може да изчистят нещата и да ги стопират до тях, за да може поколенията напред да бъдат свободни. Да, много хубаво и да, с призив. Дори ако имаме такива хора в рода, с една не задължително директно физически да отидеш да му благодариш, може и мислено да препратиш, да направиш такава препратка. Отново работи енергията, да? Да, и е много важно да осъзнаем, че всъщност почитайки този човек с уважение, не с съжаление. Тоест хората много често изпадат в съжаление към тези хора. Всъщност с уважение и така наречената сепарация. Т.е. ние да се отделяме, знаейки, че този човек, това си е неговата съдба, ние си имаме наша съдба, нали? Да не се преплитаме в това нещо и да не се страхуваме по някакъв начин, че ако ние си помислим за този човек, едва ли не нещо на нас ще ни се случи. По-скоро с уважение към този човек, с благодарност, ти принадлежиш, както и аз принадлежа, обръщам се към моя живот, към моята съдба. И така. И също нали, в тези моменти е много важно да знаем, че е хубаво да си позволяваме да бъдем щастливи. Защото когато имаме хора с тежки съдби в нашия род, когато ние изпитваме щастие, ние се чувстваме виновни. Нали? Но всъщност има редна вина и нередна вина. Тоест редната вина е тогава, когато ние наистина сме направили нещо, а нередната вина е просто да изпитваме без нищо да сме направили, бъдейки щастливи, нали? Защото другите не са. Да, има много такива примери да са виновни само защото са по-добри, виновни дори примерно, че имат семейство, примерно брата или сестрата няма, или едната сестра е красива, другата примерно и така. Да. Много често излизат тези неща, много често дори пречката за това да намерим партньор в живота си се оказва, защото брата или сестрата са, примерно, по-големи от нас и те все още нямат семейства и ние сме лоялни към тях. И по някакъв начин не си позволяваме, защото, нали, как така? Ние сме по-малките и така нататък. Така че това също трябва да се има в предвид, защото те са важни, братята, сестрите в живота ни. Нещо друго искам много да имаме в предвид, преди да тръгнем да идват хората реално на групова, на живо, на констелация. Може ли някой от историята все едно да се вплете? Хората имат това притеснение, че
Нали, така, участниците съм чувала в почивките си и говорят, нали, оле, ако нещо се вплете, примерно някоя прабаба или някаква такава трагична история, ако много прекалено силно влезнат в ролята. От историите на другите участници? Да. Има ли такъв риск? Не, няма такъв риск, защото съответно, ако ние изпитаме нещо изключително силно, то е за да може да го разберем наистина в емоционален аспект и съответно, когато то е преживяно, то е освободено. Тоест, тук се връща малко назад, за да обясня в дълбочина. Не е фатално в родовите истории самите травми, които са се случили. Тоест, то може да са се случили изключително трагични неща. По-фатално е как хората са преминали през това чисто емоционално. Тоест, те дали са имали възможност да си изплачат сълзите. Те дали са имали възможност да изразят, примерно, гнева, защото гнева е емоция, която много често излиза и тя е потисната и така нататък. И всъщност, дали те са имали ресурсите и някой да ги изслуша в този момент. Тоест, ако те са окей с тази ситуация, ако те са я приели, всъщност това нещо, дори случило се, то не причинява травма за поколенията напред. Тоест, по тази линия, когато ние усещаме, че вече имаме някакъв емоционален товар, означава, че някой не е могъл да го преодолее тази емоция и затова тя е предадена напред. Това точно прави епигенетиката, т.е. това се запечатва в ДНК-то, нали, за да може да участва в живота ни като един механизъм за предпазване или дори механизъм за оцеляване. Тогава, когато ние сме на констелация и видим дадена ситуация, ние я преживяваме, което означава, че ние я освобождаваме. Ние си позволяваме да направим нещо, което хората преди нас не са го направили. Тоест, по тази линия няма какво да стане, освен да се чувстваме облегчени, да се чувстваме по-добре и освободени. Дори да нямаме директна информация, че в нашия род се е случило дадена история, която ние сме преживяли или сме били като представители, нали, за този човек, в крайна сметка тя е освободена и ние се чувстваме по-леки и по-добре. Така че такава опасност няма. Добре, исках да ти го задам този въпрос, защото често съм чувала коментари в почивките от участници и е така много хубаво да чуем и твоето мнение. Ти 6 години реално учише децата и след това започна да препредаваш тази златна нишка и да работиш с възрастните. Доста години беше на острова в Англия и оттам всъщност се и познаваме. Каква беше твоята причина да се върнеш в България? Аз бях от хората, които казваше, че никога няма да се върне в България, защото поради ред причини. Сигурна съм, че много хора биха споделили същото, но просто в един момент толкова години там, живота там не е толкова лесен, колкото може би си мислят някои хора. Усетих някакъв призив в тялото си. Не мога да обясна точно. Аз можех да изреда 10 причини, поради които искам да се прибера, но всъщност нито една не беше толкова съществено важна, колкото просто сънувах как слизам от самолета боса и стъпвам на българска земя. С бос крак. И това нещо просто, не знам, то звучи супер нелогично. Дойдох си за един месец на ваканция през лятото и просто не исках да си тръгвам. И дори на път за летището с брат ми му казвам, на мен не ми се прибира там. И той казва, какво ти става, как така ти, нали, никога не си го казвала това нещо. И казвам, да, но сега така се чувствам. И всъщност прибрах се и някакси не се чувствах добре там. Вече не се чувствах на място. То това е, не знам, може би чувство на много хора по един или друг начин. Първо не се чувстваш на място в България, отиваш там, намираш си място, пък изведнъж там не се чувстваш на място. 10-12 години са сериозно време, което си прекарала там. Може би просто си взела всичко, от което имаш нужда. Точно така. Имах чувството, че съм изчерпала всичко, което мога да взема оттам.
и сякаш исках да, идвайки тук, нали, да мога да го дам на хората. И буквално за една вечер седнах сама със себе си и си казах, добре, сега трябва да взема решение, което е важно в живота ми. Искам ли да остана или не искам? И всъщност си казах, не искам. И буквално за един месец събрах багаж за 10 години, изпратих го, после с едно куфарче по самолета и се прибрах. И после пък имаше сериозна причина да останеш в България, срещайки твоя съпруг. Да, той също се прибра от Англия и се срещнахме в България, което беше така доста интересно, но решихме и двамата да останем тук. Преди финала на нашия разговор много искам да ти задам още един любопитен, но вярвам и полезен въпрос на зрителите. Има едни такива моменти, в които да остана ли, да се върна ли, да съм в България или в Англия, или примерно, не знам, да пътувам ли, да купя ли това, да приема ли това предложение, каквото и да е. Има хора и ситуации реално, в които ни изпадаме и сме буквално 50 на 50. Или поне такова ни е първото усещане. Как взимаш ти тогава такива решения, когато си буквално седно се чувстваш раздвоена? Тук е много важно да сме свързани с нашата интуиция и с нашата душа, защото всичко, което правим в живота ни, трябва да бъде в посока на истинския смисъл на нашия живот, който е свързан с нашата душа. Съответно, дори за такива елементарни неща, хората, и аз самата съм изпадала в състояние, в което съм била толкова объркана, че да не знам какво точно да правя, но това е свързано доколко ние чуваме вътрешния ни глас. И разбира се, аз не мога да пренебрегна факта, че когато на мен ми е много трудно да взема някакво решение и не знам на къде да поема, ползвам констелациите, за да ми помогне. Най-елементарното написвам на листчета 1, 2, 3 с опциите, които са, да кажем, първото нещо, което ми е второто, и третото е нещо друго, което може би не знам и не виждам. И просто да ги усетя със сърцето си. Къде аз се чувствам най-добре? На 1, на 2 или на 3? Може и на лист хартия да напишем и да стъпим. Може да А4 формат, примерно. Това вече е за хора, които са по-запознати с метода и са били повече на групови констелации. Така че това е един начин, по който може да взимаме някакви решения. Ако съвсем вече... не знаем какво да правим. Така, че... Много интересно. Ще ми се да направим препратка и към бизнес констелациите. С какво пък констелациите могат да са полезни на една такава сериозна материя, каквато е бизнеса? Доверяват ли се мъжете на констелациите? Доверяват се, разбира се, нищо, че са в групите конкретно са по-малко, на индивидуално бих казала, че 30% от клиентите ми са мъже, за което много се радвам. Някои от тях са пратени от жените си, но все пак са там. Други доброволно идват или дори имам случаи, в които жена ми ходи при някой друг на констелации, аз идвам при теб, нали, което пак е супер. За бизнес констелациите, там имаме малко по-различни порядки, малко по-различен ред на нещата, но дали нашия бизнес е в съответствие с нашата мисия, с нашата душа, дали нашия бизнес го развиваме по един адекватен и добър начин по квантовите закони, нали, и законите на кармата, на битието, ако щеш. И също така, когато става въпрос за бизнес и от гледна точка на родовите истории в нашия род, тогава, нали, какво всъщност представляват в миналото хората да се изхранват. Това е бил техния бизнес в кавички, т.е. колко прехрана е имало в дадено семейство, хората гладували ли са, дали е имало хора, които наистина са успявали да работят нещо, което обичат, или всъщност са били потиснати от времето, в което са живяли, за да работят нещо, само и само за да прехранват семейството им и не са имали дори възможност да мечтаят. Нали. Понякога когато идват хора на констелации, на бизнес констелации, излиза примерно, че никой не си е позволил да мечтае да работи нещо, което обича, нещо, което е през сърцето му. И сега, нали, хората, потомците не могат да си позволят те да работят нещо, което обичат, защото са лоялни към
тези хора и към мъката на това нещо. Така че има много неща, които могат да се видят в една фирма, в една компания, дали хората са си на мястото, дали шефа си изпълнява длъжностите или всъщност е прехвърлил нещата на някой менеджер, който се чувства смачкан и натоварен и примерно често напускат менеджерите и постоянно се сменят и така нататък. Ако имаме семейен бизнес, тогава вече е много важно да внимаваме на кой какви длъжности даваме. Нали, и там вече в семейството сме в едни роли, в бизнеса сме в други роли и е много важно кой е създателя на бизнеса, кой е дал идеята. Ако имаме бизнес с партньора ни, съответно, кой е дал идеята, кой е бил първият, нали, кой е инвестирал парите за даден бизнес. Така че има много неща, които трябва да вземем под внимание. Много интересно и голяма дълбочина. Абсолютно. Чудесно. Със собственика на бизнеса като цяло май винаги трябва да се работи. Абсолютно. Когато разглеждаме дадена компания, ние може да направим констелация, която да е с работниците, нали, с членовете на тази фирма, но в крайна сметка хващаме собственика на индивидуално и започваме да работим с него, защото знаем, че ако нещата не вървят, те са от главното, нали, от главния човек. И много често излиза, примерно, фирмата е стартирана с някой партньор на шефа или партньорка, обаче не е зачетен, не се знае за него. Зачитането как става? Тоест в историята трябва да фигурира името на този човек, който е бил наравно създател, или трябва да има снимка на стената на него. Просто трябва да има някакъв знак, че този човек е почетен. Ако не, стават обърквания надолу. Добре, хората, които те първа сега, примерно, ще сменят работа, търсят си работа, какво, освен да прочетат историята на фирмата, какво друго да търсят, какво да усетят за позицията, за която кандидатстват, ако говорим за стандартна работа? Хубаво е да знаят какво се е случило с човека преди тях. На същата позиция. На същата позиция, да, защото ако ние отидем в компания, където, да кажем, този човек е бил уволнен, защото не е бил удобен, ние влизаме в една кутийка, т.е. ние влизаме като един капан. И съответно този човек, ако не е зачетен, много е вероятно ние, без да искаме, да преповторим същата история и много скоро и ние да сме чао от фирмата. Въпрос на време да влезем в същата позиция. Да, така че и не е наша отговорност да почитаме този човек. Разбира се, с благодарност, че той е освободил мястото, но това всъщност е работа на шефовете и на менеджерите. Добре, на теб те очаква един много хубав период, прекрасен, най-великото нещо за една жена. Какво би пожелала на младите майки, жените, които сега стават майки или вече са станали, така на младите родители? Какво би им насочила вниманието? Бих им пожелала и бих им казала също, че е много важно да гледат първо взаимоотношенията с партньора си. И когато те са щастливи заедно, тогава и детето ще бъде щастливо. Защото връщаме се към това. Констелациите работят чрез образи. Тоест, ако ние искаме да си правим едни ежедневни констелации, нашето дете трябва да вижда как мама и тати се обичат. Нали така? Това е най-добрия посланик. Нали? Както казахме, много хора идват за да помогнат на децата си или нещо такова. Всъщност това е най-добрият начин да помогнем на децата ни. И също бих призовала към жените, които така имат страх да пристъпят към тази крачка поради някакви причини, просто да не се страхуват. Защото това е нещо толкова естествено и толкова натурално за една жена. Така че и да не го отлагат твърде много. И да не го отлагат, абсолютно, да, защото има хора, които доста го отлагат, точно защото ги е страх, точно защото си мислят, че живота им не е перфектен, не са готови. Няма такова нещо. Тоест, живота се случва точно в тези неперфектни моменти и ние намираме начин, енергия, ресурс да се справим. И това е най-важното. Трябва да подхождаме с доверие. Може би това е посланието. Подхождайте с доверие и наистина приемайте това, което идва към вас да ви се случи. Не го отблъсквайте, не го саботирайте
и живейте един хубав и пълноценен живот. Благодаря ти много, Джули. Много красив, щастлив семейен живот и щастливо майчинство осъзнато. Много ти благодаря за срещата. Ще те очакваме отново на гости. Ако днешният разговор ви е харесал, всеки лайк и всеки абонамент са добре дошли. Очаквайте още полезни срещи и отново Джули ни е обещала следващото лято да гостува. Да. Благодаря. С удоволствие. И аз.